кажа какво ви очаква, какво ще правим, какъв ще е реда. И започваме. Става ли? Да. Първоначално ще чуете една история. Историята за баба Марта. Ще бъде много кратка, ще ви я разкажа набързо. Вие трябва много добре да слушате всички, защото има неща, които ще кажа, те са важни и вие трябва да ги запомните. След това ще направим една игра с въпроси. Ще има въпроси за историята, която ви изчетох и други въпроси. Всеки ще трябва да отговори на два въпроса, за да се получи една интересна плетеница, която господин Атанасов ще ви разясни по-късно. След това продължаваме с това, за което сигурно всички сте дошли. Обявяваме победителите от конкурса за най-красива мартеничка. Раздаваме наградите. Правим се една почерпка и включваме. Съгласни ли сте? Да. Добре. Сега, хайде да започнем с историята първо за баба Марта. Ще слушате ли добре? Да. Ще отговаряте ли на въпроси? Да. Добре. Сега, баба Марта е митичен персонаж в българския фолклор. В народните вярвания тя е представена в много пословици, поговорки, приказки. Всички сте чували за нея, нали? Нейното име се свързва с името на един месец. Месец? Март. Точно така. Обаче има още 2 месеца, които са персонифицирани или по-точно наречени по някакъв определен начин. Знаете ли кои са те? Януари и февруари. Да. Съответно януари е наречен, някой сеща ли са? Голям Сечко. Голям Сечко. А февруари? Малък Сечко. И защо е малък? Защо е малък февруари? Защото е най-късия месец в годината. Да, 28 дена. Точно така. Януари и февруари са представени като братия с много лют характер. А баба Марта е тяхната сестра. Запомните ли така до тук нещата? Да. Добре. С баба Марта и месец март се свързват много обичаи, посветени на идващата пролет. Някой знае ли кога идва пролетта? През месец март е, ама кога? През месец Март? Да, март. Ама коя е датата? Някой знае ли? Кажи. Чакай. Не, първи. 22 март. Така, някой сеща ли са кои са другите предвестници на пролетта, освен че нали почваме да се връзваме мартенички? Какво друго се случва? По какво познавате, че идва пролетта? Тук е щърки или нещо? Всъщност тук по щъркели, по ластовички. По друго? По птички. Времето? Да. Цветята? Слънчево цветята. Кои цветя се показват? Онзи ден ми носи едни цветя. Кои цветя се показват? Ти, кои цветя? Какво ми донесе? Кукичета, точно така. Мизухари, бюли, нали така? Да. Така. Най-известният обичай, обаче свързан с баба Марта, е закичването на млади хора, животни, дървета с мартеници. Това са усукани бял и червен конец. Нали така? Освен празника баба Марта, който се празнува на 1 март, някак сеща ли се какви други празници има? И първа пролет, но през март месец има 3 март, какво има? Тогава се освободили България. Така, и един много друг хубав празник има. Някой 8 март. Друго? 8 март? Да, понякога празнуваме и кукерите на март месец, както е сега, нали? Също има и 8 марта. И 8 март. Какво празнуваме на 8 марта? Ден на майката! Тая част каза. Какво празнуваме на 8 марта? Ден на майките. Петър, на 8 марта какво празнуваме? Няма, добре. Айде. Така. Сега повтарям, в фолклора баба Марта е представена като сестра. Някои я представят и като жена, но по-скоро като сестра на малък и голям Сечко. Тя е с много лют характер. Каква е баба Марта? То е весела, то засмяна. Времето какво е март месец? Хубаво. Хубаво ли е? Да, то е лошо, то е хубаво. Е като жените. Лъжливо. Лъжливо, точно така. Така. На празниците, тук на празника баба Марта
Марта се извършват обредни действия, за които се вярва, че предизвикват нейното благоразположение. Тоест, в тия празненства трябва да участват жени и млади моми и деца, защото тя не обича старите жени. Има вярване, че баба Марта не харесва изобщо старите жени. Когато се закичат с мартеничка, навън трябва да излезнат само младите жени и децата, нали, за да зарадват баба Марта. А старите жени трябва да стоят скрити кухните. Точно така. На кой ден си връзваме мартенички? Точно. На 1 март, точно така. Къде другаде обаче, знаете ли, в кои други държави се връзват мартенички? Не само в България, съседните на България страни. Македония, Сърбия, Румъния, Молдова, да. Украина. Точно така. И сега, запомнете, искам да ви кажа нещо интересно. В Румъния мартеници се връзват само на жените и на децата. Мъжете също могат да носят мартеници, но на скрити места, т.е. да не се виждат. Например, в обувката. В Гърция мъжете трябва да носят мартеници само на скрити места. Запомните? Например, в обувката да не се вижда. В България... Да, в Румъния. А в България къде... Кой носи мартеници? Всички ли? Мъже, жени, деца, всички, нали? И бабите и дядовците точно така. А къде ги връзваме мартеници? На китката. На други места може ли? Някъде. Къде се записва Марта? С игла. С игла. А други, освен хората, какво друго заключваме? Животните друго? А кога? А кога махаме мартеници? Когато видим щъртя в лястовичка, къде крием мартеници? Или отвъне на дърво, камък, пожелаваме си нещо, нали? А какво си пожелават хората, когато си връзват мартеници? Да се живи здрави. Точно така. Одеве казах, че мартениците са направени от какви цветове? Бял. Точно така. Знаете ли какво символизира червения цвят? Здравето, да речем. За смени, червени, като ябълки. А белият цвят какво символизира? Селата майки. Невинността, да. Добротата, да бъдем добри, мирни, здрави, засмени, нали? Това си пожелаваме, като връзваме мартенички. Така, добре. И това е историята, която исках да ви разкажа. Аз, ако иска господин Атанасов има нещо да допълни повод мартеничките, нека да се включи. Поверието гласи, че когато оставим мачката под камък и след няколко дни провериме дали отдолу има мравки или има големи поболешки, се смята, че ако под камъка има мравки, ще има много плодородие през годината. Ако поболешки са по-едри, се смята, че едрият добитък ще бъде в повече в изобилие. И другото, което искам да кажа е, когато завършваме мартеничката на дърво, защо го правим? Знаете ли? Защо да вързваме мачките на дърветата? За да и дървото да бъде... Защо? Не разбрах? За да растат много плодове и зелени. И аз пък зелени. Да, да има много плодове, да има много плодородие през годината, също за това ги слагаме на дърветата. И друго, как се нарича мъжкият образ в мартеницата? Как е неговото название? Иване? Как се казва? Вижу и пенда. Мъжкият е вижу. А женския? Пенда. Добре. Вие много знаете. Защо? Ами, нямам друго какво да кажа. В хода на играта ще научим още други неща. Сега най-напред, преди да започнем играта и преди да обясним регламента, така да застанем, че всички да бъдем в кръг. Може само с столовете да се подложим, без да ставаме. Всеки да се вижда, Бенци. Айде, Свети. Ела си, ще има награда. Защо? Ела, ще има награда, успокой се. Няма да правиш. Само с този бокс, първо си подаваме 6 тървеш, голямо.
обаче също Добре, няма, айде аз ще този спирам. край и този край. Карина, ти Айде, аз ще седна на стола на Добре. Петър. И ще Иди при госпожата и ти. Искам ли пред? Защо? Хайде ти, ела при госпожата. Добре. Сега. Така. Аз и госпожа Анелия ще ви задаваме въпроси, свързани с историята, малко по-назад, да видим в кръг клуба. Свързани с историята за Баба Марта, изобщо с празника за Баба Марта, с празниците, които празнуваме просто през пролетта. Всеки, който държи кълбото, към него ще бъде зададен въпрос. Когато той отговори, ще трябва да хвърли кълбото на избран друг участник в играта. На който си иска без Който мен. си иска. Може на мен, на някой, който пожелая. Но няма право повече от два пъти да хвърля кълбото на повече от двама На участника. един и същи. На един и същи участник. Тоест, когато Карина сега започва първо Карина, задава госпожата въпроса, Карина отговаря и си избира участник, на когото да хвърли. След това Обаче държиш крайчето. Не Държиш пускаш края, само естествено. хвърляш, разбираш и ли? свържа И така. държиш крайчето. След това младен отговаря на въпроса на госпожата и хвърля, на който си избере кълбото. И така, хвърлянето на кълбото ще става през мен, така че няма да се объркате. Първият въпрос е към Искаш Карина. ли стари теб да започне? Ако желаете този, който ви помага, когато някой не може да хвърли да отговори на въпроса, той ще Аз получи ще помагам, кълбото. няма страшно. Сега, Кари, огледай, избери си някой, на който да хвърлиш кълбото и слушай въпроса. В Румъния мъжете къде трябва да се слагат мартеници? Тоест? Какво? Да, да. Добре. Айде, хвърляй на някой. Дръжте. Браво! Добре, стой. Сега ти изчакваш. Ти. Сега въпрос към младен. Към младен ли е? Сега, младен е кога идва пролетта? На коя дата? Избери си някой и отговори. Сещаш ли се на коя дата идваше пролетта? Виктори? Март. Добре, хвърляй. Браво! Развийте хубаво конете, не се притеснявайте, Сега точно ви така. изчаква. Развийте точно Идва така. ред на Симона. Симона, да. Симона, слушай си въпрос. Името на баба Марта с кой месец се свързва? Закачи на Кой? Марта от кой месец? Март. Точно. Браво! Закачаш Сега си закачаш месец. на пръщчето И хвърляш. и хвърляш на който си избереш Избрали си кълбото. някой. Дръж здраво конеца. Браво! Браво, Точно точно така. така. Ива? Сега не към Ива, към Виктория въпрос. Добре, Ива изчаква. Ива изчаква. Виктория, избира ли си някой, на който да хвърлиш белия конец? Добре. Какъв е нравът или характерът на баба Марта? Тя обича само Не, какъв е характер? Люта ли е, добра ли Добра е, ли е? каква е? И двете. И двете. Променя Да, променя се. Добре, хвърли на някой и дръж. Между другото да добавя, баба Марта никак не харесвала старите жени. Така. И има едно поверие, че веднъж когато е излезнала през зимата на една поляна и видяла една стара жена козарка, толкова много се разлучила, толкова много сняг изпратила, че старата жена козарката и нейните кози са мръзнали и на тяхното место се появили камъни. От тези камъни по-късно потекла лековита вода, правилно Карина, точно Сега така. идва ред на Ива. Тя избра ли на някой, на който да хвърли, който не държи в момента нищо? Има ли Трябва да такова? няма конец. Да. Закачи Избрали ли пръщчето, Ивка, закачи на пръщчето. На пръстчето и сега слушай въпроса за тебе. На кой ден през месец март празнуваме празникът на мама? на 8 март. Точно така, на кой ще хвърляш? Не, А? така да закачиш. Айде, Алекс, дръж. Алекс свали кълбото. И чакай. Сега Така. идва ред на господин Атанасов. Да, аз вместо въпрос. Той разказа история, сега ще хвърли към някой от вас. Добре. Хайде, Цвече, готова ли си? Хайде да видим сега. Чакай да го размотая добре. Той да ми го хвърли правилно. Не може да хвърля. Сега идва ред на Алекс, нали? Точно Набеляза така. ли си някой? Виж кой нищо не държи. Има някой, Закачи. който не държи. Който не държи. Така, Алекс, слушай си въпроса. Размотай хубаво, докато Кой госпожа... месец е наречен Малък Сечко? Малък Сечко. Най-краткият месец в годината. Февруари. Така, Браво. хвърля на някой, който не държи. Дръж! Браво! Нищо за Няма нищо. нищо. Сега Закачи всеки на пръстчето и избрали са на изчакай. някой, виж там. Или Венци,
или Ето така. Иван, към който да Точно хвърлиш. така, Става ли? браво, точно Сега така. слушай си Размотай да въпроса. си Дай да ти готов, закача размотай. пръстчето. Дай да ти закача пръстчето и няма да пускаш. Чуваш ли? Дръжте. Слушай сега. Как се казва старицата, която връзва мартенички на децата? Баба Марта. Хвърляй сега на Браво. Венци. Искаш ли да хвърляме на Венци? Айде, Венци, Да хвърляме дръж. Венци. Давай. Венци, ще хванем. Ма тя така хвърли, няма сила. Айде. Айде, Венци. Сега Венци ще изчака. Да, госпожа Мариела ще му помогне. Кой е следващия? Фаби? Моля те, дръж здраво. Ти дръж здраво. Без да пускаш. Сега Фаби, избрали на кой да хвърляш? Аз виждам само един който. Виждаш ли го? Добре, слушай си въпроса. Кой месец е наречен голям сечко? Януари. Браво. Давай да има. Дръж! Браво, браво! Сега идва ред на Венци. Вече всички държите по един конец. Венци трябва да почне да повтаря. Да хвърля към някой. Няма Само ще значение. обърнат, Иване, поне се да Слушай не сега въпроса. Слушай Не, въпроса. смисъл, няма предвид това да... Да, точно. Само да го намерим на Венци въпроса. Кои са предвестниците на пролетта, Венци? Штъркелите, друго? Ластовиците, добре. Коки. Иван, Още някой да помогне. Кукичета, браво да. на Венци! Хайде сега да хвърляме към някой. На кой искаш да хвърляме? Хайде да хвърлям. Венци. Айде, госпожа Мариела. Давай. Може да си изберем Венци. Кой? Аха, дръж! Сега ти на другото пръстче. Да, някъде си да... Може и на другата. Може и на същата. На същата ръка можете. Сега идва ред на Иван. Набеляза ли си някой? Да, Без Симона тя вече има две. Сега Иване. Какви други празници има през месец март? Какви бяха? Освен 1 март. Дръжте здраво! 8 март. 2 3 Март. Първо право. Първа пролет. Точно така. Хайде сега избери си някой. И хвърли. Ама види бе! Така, Виктория сега изчаква. Как беше Симона отговаря? Сега Симона. Той въпрос ли е за теб? Аз сега не. Каква е баба Марта на малък и голям сечко? Сестра. Айде сега Браво. избирай някой. Без Вики. Дръж, Иване! Така. Вики, ти ли си? Да. Избрали си някой, който не държи две? Добре, но първо. Слушай си, втори въпрос е за теб, нали? Не конец, да не се влачи конец, да бъде опънат. Да, дръж го опъна. Вики, какво означава червеният цвят на мартеничка? Означава щастие, да сме червени, румени. Така, браво! Хвърляй на някой. Опа, младене, дръж. Сега, Иване, избрали си някой, който не държи две. Гледаш ли? Слушай сега въпроса. От какво друго... Опа, това не беше да. Какво символизира белият цвят на мартеничка? Помниш ли? Доброто и силата. Така, точно така, браво. И И силата. силата, браво. Добре, сега си избери някой, който не държи два конеца. Там държат. Дръж Така и да закачи сега конеца белия. За същото пръстче може да го закачиш. Това е червеният конец. И на този Ти дръж пръст. здраво тук. Сега идва ред на Младен. Младен, избрали си някой, който не държи? Добре, слушай си въпроса. Кога махаме мартеници? Кога си махаме мартеници? Когато видиш червения. Точно така, хвърляй на някой, който не държи. Хари, дръж, ти си Опъни сега, опъни хубаво. Сега идва ред на Ива. Ива, слушай, избрали си някой, който не държи? Аз тук виждам. Не срещу теб, да. И там има. Добре. Слушай, добре. Ива,
От какво друго, освен прежда, можем да си направим мартеници? Освен от прежда, там, от какво От друго? хартия. Подсказваш? Хартия. От хартия, от друго? Ти какво си сложила на твоите мартеници? Там, където ми ги даде. Прежда. Мани. Да, прежда. Маниста. Точно така. Браво. Хайде сега хвърля на някой, който не. Алекс. Така, сега Сега има ред Карина. на Карина. Май остана само. Добре, няма нищо. Става голяма марка. Кари, слушай. Удари. Само да те намеря. Какъв персонаж в българския фолклор е баба Марта? Скачаш без да казваш. Какъв персонаж е баба ми? Митичен, точно така. Да. Искаш ли? Хвърли. Дръж, Фаби! Искам да участвам. Ела, тук, айде сега ще хвърлим и към тебе, ела. Айде сега. Да, сега ти остана тук цветито. Сега е ред да отговаря Алекс втори път. Алекс ще отговаря втори път. Кога идва пролетта? Кой изпусна да го дигне, който изпусна? Тук някой изпусна. А Симонче? Кога идва пролетта? Добре, дай насам към нас сега. Дръж! Какво направи, бе? Дайте конеца нас. Идва, за ме помогне. Можеш ли? Краси. Какво стана на конеца? Ти е моят конече. Дръжки, бе. Дръжки ма. Айде сега, хващай. Хващай тук. Давай сега и ние да хванем пета. Давай. Така, айде дръж. Айде сега. Дръж и ти тук. Така, дръж да ни. Айде сега. Кой остана? Има ли някой още, който не е държи? Фали, а тебе остана втория. Дай насам към нас, също няма. Фали, кога? Маберто. Кои жени не обича баба Марта? Цвети, дръж на сестра. Старите, точно така. Дай сега и на нас. Браво! Дръж сега, хвани ти тук. С едното пръстче. И сега и ти искам да ми отговориш. Искам да ми кажеш ти, че... Пазо, преди червения поне. Няма. Браво! Браво! Дръжте сега браво! Дръжте да видим каква мартеница се получи. Я колко голяма мрежа. Виждали сте такава плетеница с мрежа? Да, прилича малко на звезда. С преплетени Прежди. бели и червени. Две звезди. Видяхте ли? Хареса ли? Да. Дайте сега да направим няколко снимки с тази Обърнете интересна хубаво. мартеница. Дръж цвети. Ето така. Да, ръж и ти. Каква голяма мрежа Да. се получи. Да. Му да скача нещо. Всички вие я направихте посредством това, на кого избрахте да хвърлите преждата, нали? Втори път надали можем да повторим същата мартеница. Ако изиграем играта пак, ще се получи нещо друго, нали? Защото ще изберете други деца. Нали така? Хайде сега да пуснем мартеницата. Защото ще трябва така. Аз сега. Сега каже, разплищаме, не знам. Как ще стане Сега сега? каже, разплищаме, не знам. О, Ани. Поне ли мартеница ще се получи? Не, ето да И ето това е мартеницата. Айде, сядай сега. Аз обирам бяло. Айде сега малко Чакай, не дей дърпа, не дей. Алекс. Алекс, не дей дърпа. Не дейте дърпа, айде сега по местата всички. Алекс, Обратно. Алекс. Айде сега да направим малко. Аз съм оператор. Ма вие май се харесахте двамата тук, а? Я, видите! Изморени ли сте? Не. Не? Не. Сега какво следва, знаете ли? Наградите. Какво? Наградите. Наградите! Точно така. Сега след
наградите, трябва да ви съобща нещо. Как ще става обявяване? Цветенце, сядай! Къде бързаш ти? Може ли нещо да добави, извинявайте, че ви прекъсвам? Преди да раздадем наградите, аз предлагам всеки да разкаже как е направил мартеницата. Не, когато ги раздаваме. Точно това ще да казвам, всеки Добре, ще се как раздава, да. добре. Сега, Мартеницата и сега започваме. Както всички виждате, сега ще ви ги дръпна по-насам. Господин Атанас ще се спира. Сега получихме много мартеници, деца ли я виждате? Да. Са много красиви. Първоначално искахме да дадем една голяма награда само на едно дете, но понеже мартеници са много красиви, решихме да има първо, второ и трето място. Така. Но понеже наистина бяха много красиви мартениците, има и една специална награда. Тоест първо, второ, трето място, една специална награда. А останалите, които останат, защото са много красиви, също ще получат по една малко по-малка награда. Тоест всички ще получите награда, защото ние не можахме да определим коя мартеница. Не можахме да видим мартеница, която да не е хубава. Затова за всички ще има награда, но все пак това е конкурс и трябва да има победители. Нали така? Да. Искате ли вече да разберете кое са? Да. Добре, сега господин Атанасов ще вземе грамотите. Има и по една грамота и по една мартеничка. Най-напред Не, първото започва. място. Не, както са ги подредили. Добре. Така, добре. Най-напред започваме с третото место. С третото место ще го съобщи господин Атанасов. На трето място е Петър Кебрев. Браво! Която спечели трето място, сега той ще ни разкаже каква е тази мартеничка, с кой я направи. Мама. С мама. И каква е тази мартеничка? Какво е това? Гъсеница. Зеленица. Ти помага ли? Да. Да. Какво има твоята гъсеничка? Овца? Точно така. Ти ми донесе още мартенички. Те са някъде тук, но тази е мартеничката, която спечели трето място. Виждате ли, тя се прави много трудно, много интересна и оригинална. Затова тя спечели трето. Да, награда, трето място. Заповядай, честито. Това е подаръка. Сега мартеничка. И чакат да снимат и една грамота. И мартеничка. Обърни се там. Сега, Усмивки оставите ли? така. Дали. Тук, башка. Стой. Обърни. Я сега вземи, ако искаш и мартеничката. Така, да. Я сега. Усмивка. Зелен! Така, Дай да държа. Добре. Да си жив и здрав. Хайде сега. Или аз да ги взема. Така. Сега следва, внимание, второ място с една много специална мартеница. Това е Фабио Станчев. Браво, айде! Ставай! Ето мартеницата на Фабио. Вземи я Много в интересно. тебе. Сега ще ни разкажеш за нея. Кой я направи? Кой ти подвела насам? Мама и я направи също. Видя тази мартеница от детската градина. Така ли? Тя ти даде идеята? Да. Нали? Много време ли я правихте мартеница? Аз не знам, тя като я правила, и аз се бях на училище. Така ли? Браво на тебе! Стана ти мама. А сега да видим. Лесно ли става според тебе тази мартеница? Не. Не! Какво има на твоята мартеница? Пише и тенда. Пижо и пенда, точно така. Браво на тебе. Честито. Заповядай. Чакай, И чакай Мартин. сега и Мартиничка да вържим. Обърни се нататък с... така. Ето така. Върни му грамотата да се вижда и мартеничка. Ето така. Така. Готови Да. След това да се Усмивка има ли? Фабио! Много скажи.
Чакай. Кажи зъбки да има ли зъбки? Няма ли да. Супер. Дай ръчичката. Ире Няма ли кратката на Фаби, бе? Аплодисменти за Фабио. Сте жив и здрав, сядай. Сега искам за много внимание, защото следва Първо место. Слушате ли на кого е първо место? Или не Една слушате? много специална мартеница, която спечели. Светелина Църнова. Браво! Браво! Сега да ни покажеш коя е твоята мартеница. Къде е твоята Айде да ни мартиничка? покажеш мартеничката. Ето я сега, тя понеже е много сложна, я ни кажи кой ти помогна да го я направи. Кой? Кой? Цветито, ама кой ти помагаше? Мама, тати, не включи ли се? И какво има на твоята тати, бе? И какво има на твоята мартеница? Щъркели! Точно така. Какъв цвят са твоите щърки? Бели и имат и червени. Клюв? Чоп? Цовки, мозица. Човки! Човки! Айде сега усмивка, грамотата и... Чакай за мартиничка. Най-напред. Не, сърце. Ето е грамотата за Цвети. Заповядай, Най-големия така е, подарък за Цвети, защото Чакай, печели... остави го вече това тук. Няма да може да го държи. Сега ще помага господин Атанасов. Обърни се там. Там, не. Айде. Малко ви Браво. Сега, понеже казах, че има една специална награда, тъй като се колебаехме, нали, за третото място и решихме да дадем една специална награда. И специалната награда е наградата на журито Карина Плачкова. Колеги, ние много харесваме подкови, те символизират, носят щастие. И знам, че сама първа донесе мартениците си, сама е изработила, така че сега ще ни разкаже за нея малко повече. Как я направи, къде я видя идеята? Айде да Земия видим. ли? Интернет и реших да я направим. Кой сайт? Помниш ли сайта? Не го помниш. А знаеш ли какво символизира подковата и какво носи подковата? Подковата се се подарява за късмет и се носи за късмет. Дай да сложим една мартиничка. Лесно, много време ли я прави подковата? Много време ли прави подковата? Не? Да заживе и Така, здрава. добре. Хайде сега на подаръка с грамотата и слова. Обърни се към фотоапарата тук. Гъски. Зими. Гъски. Аз се чудна къде да гледа тия. Ето, Къде му камера? така и виждаш, да е така. Канала. Айде, снимам. Карай. Штрак. Здраво, разбра, сега вече ги сложа. Усетих се като се дете. Сега, понеже казахме, че трябва да има победители, ние вече ги обявихме, но останалите мартеници също са много хубави, затова за всеки ще има грамота, всеки ще разкаже как е направил мартеницата си по един подарък. Така, продължаваме нататък с наградите за Иван Герсов. Ела, Иване, поздрави сега твоята мартеница. Земия, къде е твоята мартеница? Петър! Айде сега. Намери ли я? Аз ви ги показах по теб. Давай. Сами едно това. Там са. Айде да ни разкажеш малко за вашите мартеници. Какви са те? И Жупен, да, има пипикали. Кой ти помогна да я направиш? Мама, така ли? Колко време я прави? Много сте бързи, браво на вас. Много хубави мартенички сте направили. Затова получаваш и награда. Заповядай. Надявам се да ви харесат подаръците. Ето и грамотата. На мартеничка да ти вържем, да си жив и здрав, засмян. Пожелавате ли си нещо вие, бе? Като ви вързват Какво ще пожелаеш? то не се Много казва. гадже и здраво. То се не казва. Е,
Здраво, Айде сега да добре. си оставиш мартениците. Защото те Така. остават за центъра. И заставете така, Ема. Така. Ами, къде си То си е държи. Да продължаваме нататъка с с... Алекс Герсов. Браво! Къде са ти мартениците? Аз не знам дали ще я познаеш. Те са подобни, нали сте братя? Да. На те пак мама ти помага, нали? Заедно ли го правите с Иван или по-отделно? Не, мама ги праща. И бяхте ли при нея или не бяхте? Да, мама си му води. Мама ви това ли прави? Защо, май? Не слушате много. Не слушам. Какви мартеници имаш ти? Пижи пенда. Пижи пента, други? Това какво са пискилчета ли се наричат? На конете пескулите. Да. Добре. Айде Дай да сега сложим да на тебе. помпа. Много това се много майбонила жената. Да се живи здрав. Заповядай. Заповядай. И подарък. И снимка. Остави. И усмих. Тук чакай. Наистина много пара. Много бе. Така. Продължаваме с следващия участник. Това е Младен Бъдек. Аплодисменти. Младен мартениците. А сега е... Те много мартеници. Но случай ли много? Помните ли бяха твоите? Много ли го? Брена. Дясна ръка. Дясна ръка. Май не виждаш нещо. Много Тези са мартеници. мартеници. Може ги да е. Там на белиса, за да ги видят. Кой ти помогна тук да ги изплете, защото ти са много хубава, така ли? Ти беше ли там? Да. Помагаше и така. Ти помагаше, естествено, че е помагал. Браво, дай да се сложи на тебе. И той има пише. Цвети да си Виж гръща. какво ще аз мога Да се живи здрав. взема да я редам. Сега. Дайте сега. Гледай храмотата. Остави Марти. Така с тая ръка. И се обърна. Дай ни само посълка на тази. Не гледай какво това апарата. Браво! Така. Елете на следващия участник Виктория Пъдева. Браво! Къде са твоите мартени? Са тя се И знае. аз сега ми разкажи, твоите бяха много интересни наистина. Кой ти помогна да ги направиш? Кака не. Как Анета? А ти беше ли там? Да. И как ги направихте? Защото тук пише пенда имат очички, уста, Тя ги направи с иглата. с иглата, тая престилка тук. Шихме ги пак с иглата. А тая вълна откъде? Така ли? Там правите мартенички. Прави много интересни са твоите мартенички. Добре, дай да се сложи на база. Ами ще разбереш като или това? Няма. Чакай да се вади после. Баба Марта Ще на ви фото. здрава. Върни Марти на масата спокойно. Едната ръка грамотата. Прави от които не направи това нещо първо. Я да видим кой следва сега. Венцислав Ячев. Айди, Венци. Венци! Ела да видим на Венци матриците. Те са много интересни. Я да ги видим. Я ги покажи на децата. Я да ги покажа. Картичките на Венци. Още една. Кой ти помогна да ги направи? Кажи де. Кой те помогна? Мама, Мама мама. или баба? Я кажи, близнаците помагат ли те? Сигурно те са помагали, щом са станали толкова хубави. Браво на Венци! Браво, аплодисменти на Венци. Да ги сложим на Марти. Да се живи здрав. Чакай сега това рака да получи. Дръж сега грамотата. И с двете ръце може да хванеш чаша. Стискай, браво. Стискай. Така, браво. Венчка. Ей, Гледай напред. Хубаво си
Айде! Айде! Следващата участничка е Ива Станкова. Аплодисменти. Покажи на публиката твоята мартеничка. Браво. С кака ли ги правихте? Не, с приятелката ми. С приятелката си. Браво. Как ги Как ги направихте? направихте? По-домашен битите. По-домашни По-домашни бити, как ги бити. развиват тия пъти? Много лесно. Как да е? Кажи ми, аз не знам. Как пащате двете сигурно? Да, и започвам да бъдя, а другата да държи. А къде взехте тия красиви маниски? Купихме ги. Купихте ги! Много красива мартеничка, за ръчичка си ни донесла ти. Да. нали? Браво на тебе. Хайде сега една мартеничка от нас. Петърка. Хайде сега и подаръка за Ива и В грамотата. едната ръка грамотата. Браво. Петре, ще Айде, тя чукаш. позира много добре. Добре. И остана още една. И още една участничка остана. Симона Пева. Бяха много интересни и те се отличават малко, защото са от хартия. А сега... Кои да са те? Те са моите са Те са много интересни мартеници, само Даже моите. Само Симона ни беше донесла от хартия. Ето, обърни се да ги видя. И аз сега разкажи как ги направи, кой ти помогна. Тати, тези сама. Тези сама и тати ти помага за тия мартеници. нали? Тези с тата, тези с мама. Вие всички сте се включили. Браво! Браво на вас! Колко време ги правите? Не знам. Книжка. Как да не знаеш? Много време. Петър, седни си на стола. Петър. Хайде, ще видим подаръците просто. Сядай. Дай сега. Да се живее и здрава. И много интересни мартеници книжи. Върни ги сега там мартениците. Ама Остави ти- ги на Това масата. барелинки ли са? Какво са? Ветрило. Да, ветрило. Така. Заповядай. Тук така. Айде ти там към снимката. Айде на. Усмивка, има ли зъбки? Браво. Браво. Какво има, Алек? Нещо доста притеснено за тебе. И аз сега една снимка всички с грамотите и с Подаръци на детето са. Така. Айде и госпожата да влезли в Айде, давай, злата. давай. Ето така, малко по-ниските отпред, високите отзад. Айде, Свети. Големите са Свети, отзад. Ивана отзад. Големите са отзад. Алекс отзад, Енци, ела тук. Елате тук ви. Наобратно. Ти си висок, ела при мен. Аз къде Си малко, тук ела. Айде, стига се. Айде, ти се чува. Айде, Ей, добре ли? Страшно. Добре. Мартениците не си Много ли държат. са усмихвани? айде, Зеле! Кич, дайте усмивки. Зеле! Зеле! Хайде сега да дръпнем мартеницата на Самия. Ма ви си крити децата с тия грамоти така. Нищо бе. Още една без да си крият Айде сега деца. надолу. Цвети. Зеле! Айде да дръпнем малко мартениците и с тях да Много така. Съм тук за парамана. Айде! Чакайте и щъпките победителя. Искам да се засмявам, Айде ще ме насам раздам. всички Да до ме засмееш. мартениците. Венце, Айде за Ива и нататък. Ей така, до мартениците. Така. ай, с панджари. Бубчета. Много се. Ето бубчета. Крите децата с грамотите си ги Готови ли крити сте? така. Натира ти чудо. Господин Далас, отдръпните. Или вие искате това? Аз съм всяка